следователи, как сте? Днес ми се случи някаква тъпотия. Един симпатяга, не знам какъв беше, дядо, не знам, чичо, младеж, какво там. Мина през една дупка, локва и ме зара цялата с вода и не знам защо хората абсолютно никакъв начин не внимават откъде минават. Просто като виждат, че някой върви по тротуара, да се съобразят по някакъв начин, че да не го намокрят. Аз всеки път това правя. Ама явно има такива, които не го правят и често казвам, наистина по-обяснях в този момент. Аз не съм побесняла така скоро, но наистина аз много се изнерви, беше супер гадно. Другото, което напоследък като казвам се замислям, е така като висна с някой задърстване. Това ли е живота наистина? Е така, ставаш, обличаш се, виснеш в трафика, отиваш на работа от 9 до 5, от 9 до 6, 8 до 5, какво такова. Връщаш се, виснеш в трафика и се прибираш и това е един кръговрат. Това ли е тая толкова невероятна работа, наречена живот седно? В смисъл, дали всеки наистина се примирява, че това е и действа по този начин и сме като някакви роби на системата. Защото наистина много е депресарско някакси. Някакви екзистенциални въпроси са ме налегнали последно време отново, но наистина затова ли сме родени само да ставаш, да тисаш трафика след това или където и да стигаш до работа и айде оттам нататък какво такова. Или има хора, да са родени за нещо повече, или те самите си правят нещо повече. Явно всеки човек наистина сам си прави нещо. И според мен наистина всичко си зависи от нас самите. Първо как ще си създадем живота, второ с какво нагласа ще го живеем. И трето, наистина дали ще го направим, дали ще поемем отговорност за това нещо, за да живеем така както, примерно, онзи други да живее. И искаме да живеем така. Не знам, мисля си го това напоследък и си мисля да правя нещо по въпроса, ще се видим. Само тук не бива, майко ще завия, добре. Чакай, ще го това беше, беше много приятно да се чуем, видим и общо взето това от мене. И внимавайте с пешеходците, с локвите и с гадните дупки, защото никой не се грижи за тях, не ги прави и така нататък. Чао! Чуваме се, виждаме се!